Този запис е с некомерциална образователна цел. Вашингтон Ирвинг 1783-1859 година. Рип Ван Уинкъл. Превод Григор Павлов. Първа част. Всеки, който е пътувал нагоре по река Хъдзън, сигурно си спомня планините Каатскил. Те са разчленен клон от голямото семейство на Апалашите и се виждат далеч на запад от реката, издигат се на голяма височина и владеят цялата околност. Всяка промяна на сезона, всяка промяна на времето, всъщност всеки час на деня води до промяна във вълшебните багри очертания на тези планини и всяка домакиня в околността ги смята за съвършени барометри. Когато времето е хубаво и непроменливо, планините се обличат в синьо и виолетово и отпечатват дръзките си очертания върху ясното вечерно небе. Но понякога, когато останалата част на пейзажа е безоблачна, те събират и образуват по върховете си качулка от сиви изпарения, които в сетните лъчи на залязващото слънце блестят и светят като корона на славата. В подножието на тези омагьосани планини пътникът може да види лек дим, който се къдри във въздуха. Димът идва от едно село, чието дървени покриви блестят измежду дърветата, тъкмо където сините цветове на възвишенията се губят в свежата зеленина на по-близката околност. Това е малко старовремско селце, заселено от холандци още в първите години на провинцията, точно около началото на управлението на достопочтения Петър Стайвасън, мир на праха му. Някои къщи на първоначалните заселници, изградени с малки жълти тухли, донесени от Холандия, с прозорци покрити с штори и с ветропоказатели, стояха допреди няколко години. В това село и в една от тези къщи, която, да си говорим истината, бе много устаряла и разнабитана от ветровете и снеговете, живееше преди много години, когато страната бе все още провинция на Великобритания, простодушен и добродушен човек на име Рип Ван Уинкъл. Той бе потомък на рода Ван Уинкъл, който беше изиграл такава важна роля в рицарските дни на Петър Стайвасън и бе участвал в обсадата на Форт Кристина. Но Рип бе наследил много малко от воинствения характер на прадедите си. Вече отбелязах, че бе простодушен и добродушен човек. Той бе също добър съсед и послушен съпруг под чехъл. Всъщност, последното обстоятелство може би се дължеше на крутостта на неговия нрав, спечелил му такава всеобща популярност, защото мъже, които вкъщи живеят под тиранията на опърничави жени, са склонни извън къщи да бъдат отстъпчиви и кротки. Без съмнение, характерът им става мек и хрисим в огнената пещ на домашните бури и семейните скандали по-добре от всички проповеди на света възпитават добродетелите на търпението и безмълвното мъченичество. Жената кавгаджийка, следователно, в някои отношения може да се счита почти като благословия. И ако това е така, то Рип Ван Уинкъл бе трижди благословен. Той бе много популярен сред всички домакини на селото, които, както често се случва с беззащитния пол, вземаха неговата страна в домашните крамоли. И вечерно време, когато клюкарстваха и разискваха тези въпроси, винаги стоварваха цялата вина върху госпожа Ван Уинкъл. Селските деца също крещяха от радост, когато той се появеше. Той им помагаше в игрите, правеше им играчки, учеше ги да пускат хвърчила и да играят на топчета и им разказваше дълги приказки за духове, вещици и индианци. Купища деца го заобикаляха винаги, когато тръгваше из село. Те се хвърляха на пешовете му, катереха се по раменете му и му погаждаха хиляди шеги съвсем безнаказано. Нито едно куче в цялата околност не го лаеше. Големият недостатък в характера на Рип бе непреодолимото му отвращение към всякакъв вид доходен труд. Това не се дължеше на липса на усърдие или постоянство, защото той можеше да седи върху някоя мокра скала с въдица дълга и тежка като татарско копие и да лови риба по цял ден,
без да промълви нито дума и без да бъде възнаграден трудът му дори само от едно клъвване. Часове наред той носеше пушката си, преметната през рамо, бродеше из гори и блата, по хълмове и долчинки, за да убие няколко катерици или диви гълъби. Никога не отказваше да помогне на съсед, дори и в най-трудната работа, и бе пръв във всички селски забавления, когато фермерите се събираха да лющат царевица или да градят каменни огради. Жените от селото също го наемаха да им прави разни древни услуги, които по-малко услужливите им съпрузи не вършеха. С една дума, Рип бе готов да свърши работата на всички, с изключение на своята. Но що се отнася до неговия собствен семейен дълг и до задължението да поддържа фермата си в ред, за него това беше просто невъзможно. Всъщност той заявяваше, че нямало смисъл да обработва фермата си, а тя бе най-благодарното парче земя в цялата околност. Всичко в нея вървяло наопаки и щяло да върви наопаки въпреки усилията му. Оградите му непрекъснато се срутваха. Кравата му или се губеше, или пасеше сред зелките. Плевелите растяха много по-бързо в неговите ниви, отколкото другаде. Дъждът винаги започваше нарочно да вали, тъкмо когато той се залавяше с работа на полето, така че наследствената му ферма се бе стопила декар по декар при неговото стопанисване, докато от нея не бе останало почти нищо, освен малка нивичка с царевица и картофи, а и тя бе най-зле поддържаната нива в цялата околия. Децата му ходеха в дрипи и дивееха, сякаш нямаха семейство. Синът му Рип, удрал кожата на баща си, вече показваше, че е наследил неговите навици, ведно с старите му дрехи. Обикновено го виждаха да тича като жребче по петите на майка си, облечен за хвърлените от баща му широки гащи, които с големи усилия придържаше с ръка около кръста, тъй както достопочтените дами носят шлейфовете си в кално време. Но Рип Ван Уинкъл бе един от онези щастливи смъртни, с глуповат, но благ нрав, които гледат на света през пръсти, ядат хляба на сушни, все едно дали е той бял или чер, стига да могат да си го доставят с най-малко труд и умствена дейност, и са готови да гладуват с една стотинка, отколкото да работят за 100 жълтици. Ако го оставяха на мира, щеше да си подсвирква цял живот, напълно доволен от всичко. Но жена му непрекъснато и постоянно му натякваше за мързала му, за безотговорността му и за разрухата, която той носил на семейството си. Сутрин, обед и вечер езикът й не спираше и всичко, което той казваше и правеше, отприщваше нов порой домашно красноречие. Рип имаше само един начин да отговори на тези лекции и това от честа употреба бе станало навик. Той повдигаше рамене, поклащаше глава, поглеждаше нагоре, но не казваше нищо. Това обаче винаги предизвикваше нов залп от страна на жена му. Той слагаше оръжието и излизаше от дома. Всъщност, какво друго остава на един съпруг под чехъл? Единственият домашен съюзник на Рип бе кучето му Улф, което също бе под чехъл като господаря си, защото госпожа Ван Уинкъл гледаше и на двамата като на съучастници в безделието и дори особено много мразеше Улф, който тъй често караше господаря си да изоставя правия път. Наистина, що се отнася до духа на едно самоуважаващо се куче като Улф, той бе смел като всички други псета, които кръстосваха горите. Но коя смелост може да устои на вечните ужаси на женския език? Щом Улф влезеше в къщи, козината му полягаше, опашката му се подвиваше до земята или между крачетата му, той се движеше страхливо, сякаш се намираше около бесило и непрекъснато поглеждаше крадешком към госпожа Ван Уинкъл. При най-малкото замахване на метлата или черпака, той бе готов да излае и да изхвърчи през вратата като мълния. Времената ставаха все по-лоши и по-лоши за Рип Уинкъл, а годините на съпружество се търкаляха. Язвителният нрав никога не омеква с възрастта, а острият език е единственото остро оръжие,
чието острие става все по-остро от непрекъснатата употреба. Дълго време, като го изгоняха от къщи, той се утешаваше с посещения в постоянния клуб на мъдреците, философите и други безделни особи от селото, които се събираха на една пейка пред малкия хан, означен с червендалестия портрет на негово величество Джордж III. Тук те седяха на сянка през дългите лениви летни дни, обсъждаха вяло селските клюки и си разказваха безкрайни сънливи истории за нищо и никакво. Всеки държавник би трябвало да чуе дълбокомислените разисквания, които се водеха понякога тук, когато по някаква случайност в ръцете им попаднеше стар вестник, останал от минаващ пътник. Колко тържествено слушаха съдържанието, прочитано от Дерик ван Бумел, учителя, подвижен, ючен, дребен човек, който не се плашеше и от най-великанската дума в речника, и как мъдро разискваха обществени събития, случили се месеци преди това. Възгледите на това общество бяха изцяло под контрола на Николас Ведер, патриарх на селото и собственик на хана, пред чиято врата той седеше от сутрин до вечер и се поместваше само за да се скрие от слънцето в сянката на голямото дърво. Съседите познаваха колко е часът само по движенията му, все едно, че гледаха слънчев часовник. Той говореше рядко, но затова пък пушеше непрекъснато с лула. Привържениците му обаче, защото всеки велик човек си има привърженици, го разбираха съвършено и знаеха как да тълкуват мненията му. Когато не му харесваше нещо прочетено или разказано, той започваше да смуча лулата си яростно и да хвърля къси, често и гневни кълба дим. Когато бе доволен, вдишваше дима бавно и спокойно и го изпускаше на леки и спокойни облачета. А понякога, като извадеше лулата от устата си, а уханният дим се къдреше над носа му, важно поклащаше глава, знак на пълно одобрение. Дори от тази крепост нещастният Рип бе измъкван от опърничевата си жена, когато тя най-ненадейно се втурваше в покоя на събранието и сриваше всичките му членове с земята. Дръзкият език на тази ужасна кобра не щадеше дори августейшата особа на самия Николас Ведер. Тя го нападаше фронтално с обвинението, че той окуражавал съпруга и вмързала. Накрая бедният Рип бе доведен почти до отчаяние и единственият начин да избяга от труда във фермата и крясъците на жена си бе да грабне пушката и да се отправи към горите. Тук понякога сядаше при дънера на някое дърво и разделяше съдържанието на вързопа си с Улф, на когото се чувстваше като на съмъченик в преследванията. «Бедни ми Улф», казваше той, «твоята господарка те кара да водиш кучешки живот, но ти не се бой, момчето ми. Докато съм жив, ще имаш винаги приятел да те защитава». Улф махаше с опашка, поглеждаше жално в очите господаря си и ако кучетата можеха да изпитват съжаление, сигурен съм, че той отвръщаше на чувствата с цялото си сърце. Подобна дълга разходка, през един чудесен есенен ден, без да усети, Рип се бе изкачил на един от най-високите върхове на планините Кацкил. Тръгнал бе за любимия си спорт – лов на катерици, и безмълвната пустош бе ехтяла от гърмежите на пушката му. Късно след обед, задъхан и уморен, той се просна на едно зелено хълмче, покрито с планински растения, които увенчаваха челото на дълбока урва. От процепа между дърветата той виждаше в низината цялата гориста околност. В далечината зърна гордата река Хъдзън, далеч под него, която се движеше безмълвно и величествено. Във водата се отразяваше пурпурен облак или платното на забравена лодка, заспала в лъскавата й пазва, а после реката се губеше в сините планини. Край на записа. Този запис е направен от Искра Николова.